Твоето мнение за този матч, защо се получи толкова изнервен и разбира се и с тези ексцеси, как да ги наречем накрая? Аз ще коментирам футбола. Мисля, че заслужено спечелихме. Така първите 10-15 минути отново допуснахме 2-3 грешки, които съперника може да се възползва, но като цяло смятам, че не бях по-добри отбор. По-силният отбор сме ние. Така, адмирации за съперника, тъй като беше доста усъкътен. И така лично много ми харесаха техните млади и български момчета. Георги Дерманджиев заяви, че сте били много нервни в последните дни. По-спокойни сте вече на тази победа? Георги Дерманджиев говори за нас. Аз той чувствам. Ами да, може би имаше малко нервност преди това, че имахме последните мачове на успехи. Когато отгоре се побеждава, без значение с кой играе, е проблем. Но смятам, че не беше много важен матч, така също много добър стадион. Много добър стадион също наистина хубава обстановка, но важното е, че спечелих. След победата днес изключваш ли Левски от борбата за титулата? Не ги изключвам. Има още доста мачове. Левски имат добър отбор. Пак се повторя, че ако трябва да погледна от моята гледна точка, ние сме най-добри отбор и най-добрите футболисти. Извинявай. Няма проблем. Свърши. Добре. Каза, че ще говориш за футбол, но футбола няколко пъти беше прекъсван заради сблъсъци между двата отбора. Какво е твоето обяснение? Ти самия няколко пъти трябваше да разтърваваш твои колеги. Факт, но матча беше такъв и двата отбора искаха да спечелят. Като изключиме така ситуация след дуспата, смятам, че при това всичко беше в много коректна форма. Да, сблъсъци имаше, единоборства. Нормално да имаше леко нерви, но смятам, че двата отбора така демонстрираха добро поведение. Като капитан, ще разговаряш ли с твоя колега съотборник Моци, който се радваше пред публиката на сините? Не искам да коментирам това. Аз смятам, че Моци беше провокиран от първото минута, ако трябва да сме честни. Постоянно е обиждан. Той е голям човек, така че той може да си направи сам равносметка как трябва да постъпи следващия път. Нашият отбор е зад него.